Здравейте, приятели! Аз съм Петър от DigiService. Това е едно старо видео, което го имам от няколко седмици, но реших да направя коментара с мой глас. Това е един обектив, който имаше проблем с, както ще видите във видеото, който имаше проблем с счупена 4G ленс. Това е последната леща от към балонета. Дефекта, който беше очеизваждащ, е, както виждате на видеото, след проверка на устройство, което проверява сходимостта на всички лещи, се забелязва как няма сходимост, сиреч няма резолюция, както е видно и на самата снимка, която съм направил от устройството, което използвам за проверка на тази сходимост. Видно е, че основната част е доста изместена горе в дясно, което автоматически показва като крайен резултат изображение без достатъчно рязкост в целия диапазон на обектива, център, краища, и е ясно, че трябва да бъде в случая подменена лещата и направена настройка. След маличко ще видите как се подменя самата леща. Нищо особено. 3 винта със съответните така наречени adjustment washers, които използвам доста често в моите видеа като термин. Всъщност те са с различна дебелина и за всеки един обектив, дори еднаквите модели обективи, тези washers са с различна дебелина. Виждате на видеото, обектив е за Canon байонет. Трябва да разглобим обектива задната му част, за да имаме достъп до тази леща, която се вижда в момента фронтално на видеото. Премахнахме винтовете. Видно е, че тази леща е била веднъж счупена и след това правен опит да бъде поставена на място от потребителя или от неоторизирано лице. И както се вижда, въпросните подложки са доста смачкани, което допълнително влошава качеството на изображението, което се записва заснето през този обектив. Окей, премахваме двете подложчици, задължително подменяме с нови със същата дебелина. Кратка информация, специално този обектив 1750, нестабилизирана версия на Tamron. Тези две подложчици винаги са с една и съща дебелина. Казах преди малко, че са с различна, но специално при този модел, както виждате, слагам чисто нови, които са с абсолютно една и съща дебелина, една спрямо друга. Видно е, че могат да бъдат поставени по 3 различни начина, което показва и доказва, че както и да ги поставите, няма да бъде грешно. По-скоро по-важно е как ще бъде направена въпросната аксис настройка, която бихте могли да направите само единствено ако притежавате и имате налично устройство за аксис настройка на обективи. За тази цел ви трябва въпросното устройство плюс прожектор, който се използва за проверка на сходимостта, център, краища на обектива, като разбира се крайният резултат, което ще видите към края на това видео, трябва да бъде абсолютно симетрична точка или флеер, трябва да бъде абсолютно симетричен
спрямо центъра на точката. След мъничко ще видите монтаж на новата 4G ленз, която ще бъде поставена обратно на мястото на дефектната. От видеото няма да видите самата настройка, просто защото това е първото, че е доста продължителен процес. По някой път се случва доста бързо, но по някой път отнема доста време. А и втората причина е, че де-факто устройството, което имам за тази настройка, нямам правото да споделям нито как изглежда, нито снимки негови, което е част от поверителността, която имаме подписана с Tamron. Виждате, монтират се трите винта, които държат 4G ленз, не се стягат, защото следва настройка на тази леща. Ето виждате как трябва да изглежда крайният резултат, поставяйки на това устройство. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!